Здравейте, мили приятели на музиката! Много ми е приятно да се видим. Аз съм Габриела Кеворкян и днес искам пак да ви покажа моите сборници с сценарии. Ето ги, част първа и част втора. Различават се по картинката, ето тук горе в левия ъгъл. Отзад съм аз, а вътре сборници съдържат общо 70 сценария. В единия 33, в другия 38 сценария на брой. Така че, ако желаете да си направите тържества, тук има много идеи. От първа до четвърта група, дори и за ясна може да си подготвите и да си загубите някой малък и сладък сценарий. Така че, ви очаквам скоро. Побързайте, защото свършват много бързо. Благодаря ви, желая ви успешен и хубав ден!